Здравейте и добре дошли в следващият епизод на Bloodborne DLC-то. Продължаваме сега напред. В миналия епизод, тук преди да умре Саймън, ни даде едни неща. Дайте да видим какво ни даде той. Саймънчето. Мисля, че ни даде този ключ. Underground Cell Inner Chamber Key. Е това нещо. Мисля, че този ключ е от килията там, където не искаше да се отключва. Дайте да видим дали е това там. Всъщност. Приятно гледане. Продължаваме нататък. Така. Тук чуваме много често тази камбана. Къси ти сега. Къси ти. Ще се биеме ли? Явно да. Чакай. Къде си ти, бе? Какво правим сега? Ай, готов си, пич. Брадор. Нещо си. Добре. А, ходя надолу. А, ти си като него. Entertained a guest before. Are you going to kill me? After all you've done, as if to right your wrongs. What is it? Aren't you going to kill me? Or perhaps, well,
Нема го смеш. Това най-вероятно е ново оръжие. Дайте да видим какво. Така. Да. Ново оръжие. Може ли го ползваме? Не. Ще трябва да имаме лева ли добре. А другото беше... Не. Предпочитам както си беше. Така. Продължаваме сам. Даже по-скоро. По-скоро се връщаме. Фишинг Хамлет. И да видим какво се случва нататък. Какво следва. Сега продължаваме насам. Тая врата не се отваря от тук. Логично да не се отваря от тук. Трябва да намерим откъде се отваря. Тая не се отваря от тук. Дайте да видим къде продължаваме сам. Сам. Там има някакви. Мислиме. Тук. Има някакви работи. То стелта ли ще мога го? Пръсна. Не. Идеален. Не. Ти ли ще ми правиш ток, бе, пич? Айде да виждам. Тука? Нещо?
грозния. Така. Blood Vials. Идеално. Право супер. Тука. Ще отваряме вратичка. Кой ме пуска то, бе? Аха, добре. Муци. Идеално. Един от тия двамата. Или и двамата. Не пускате ток. Скоро и двамата. Не ме... Защо правим? Айде. Довиждане. Патрони. Така, тук имаме стълба. Дайте видим какво има долу. Тук насам. Какво става тук? Какви са тия черупки, бе? Това охлюви ли? Май, май, май. Бягай! Бягай! Гади мръст. Добре, те си живеят в... черупките. Не. Е лапка, бе. Гурката няма с черупка ли? Там има нещо. Окей. А и тук има нещо. Но как да мина да взема? Ето как. Добре. Сам. Там има и там някакъв. Има и от тия години. Елате, айде. Една по една, моля. Не двете, една един. Дайте се хилваме така. Не ме пипай. Работи. И кожице, личиш. Не бъди нагло. Така. Там долу има някакво мъртво нещо. Тук е лампа. Не че много помага, де, но все пак. Тук. Оп. Какво случва тук? Пляс. Айде, мира. Тук имаме. Някакъв сансьор най-вероятно. Да. Кристалче и вратичка. О, добре. Така, дайте ход. Ходаме в Hunter Dream. Да дигнем малко левелчето. И ще се върнем да видим какво се случва тук.
тука имахме кристали. 36. Ще продадеме нещо. Може и да ми стигнат. Ще разбере. Ще разбереме. Добре. Връщаме се. Отново тук. Се молят на някои. Поклонници. Добре. Много епично. Дайте ви. Последния бос от Диос. Орфане. Аре. Жалко. Хилч. Хилч.
Нека не ми мятай такъв. Грозен. Ми, окей. Направо чудесно. Орфане, ела тука. Не бъди лага. Там. Това второто фаза ли? Изрътно ли се? Да, явно това ти е втората фаза. Пил. Кючи. Га. Това е последният бос от DLC-то. Може би най-трудният бос като цяло в цялата игра. Така. Дай да пробваме още един път. Пробваме още един път. Ако не стане, ще пробваме следващия път. В следващият епизод. Грозен. Не обичам да те виждам. Хич. Хич. Е, че си грозен, си грозен. Какво те прави? Уби ме. Добре, добре, добре. И това ще бъде с този епизод. И ще се изправим срещу Орфан в следващият. Мисля тук да сложа край. И в следващия епизод ще се изправим срещу Орфан в Кос. Ако видеото ви харесва, отсъкнете лайк. И ще се видим в следващия, да, както казах вече, епизод. Чао, чао от мен.